Много специален поздрав за всички маняци на марка BMW 530 и казва: Само за Видео Лазар специално. който иска направата в Дерманци да заповяда само петици. Той се признава на GTI-то. Каню всички бенварци, петици, Огърчин, Луковит да заповядат в Дерманци. Аман, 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 офа. Aquí so bene l'amo pral o tacho ofa ofa ne casarine andaro dermanci andaro baro Огърчина ando baro Луковит zlatna panega jabanica aman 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 Deșunena sarine pe bare pe ventora sotra de ner te fali de ner aman aven pașortacio maghela de dichel tu men